Сега продължаваме с темата, която ви обещахме. Данък уикенд. Това е данък, който ще бъде поредната рестрикция към бизнеса или данък, който ще покаже, че служебни активи се използват за лични цели. До 14 февруари могат да се подават заявления в Националната агенция по приходите, за да стане ясно дали служебни активи се използват за лични цели от 250 000 фирми, които са регистрирани по ДДС. Както ви казах и в началото, ако не подадете такова заявление, НАП ще смята, че използвате служебните активи на фирмата си за лични цели. Най-вече става въпрос за пътувания, за използване на служебни автомобили и за ваканции в хотели, но за всичко това ще си говорим с председателят на Асоциацията на индустриалния капитал в България Васил Велев и с народния представител от Реформаторския блок Настимир Ананиев. Добро утро, господа. Добро утро. Все пак да тръгнем от това, този данък уикенд, доколко е полезен и какво означава, за да стане ясно кои групи всъщност ще бъдат засегнати от него. Става въпрос за регистрираните фирми по ДДС. Така ли, това ли е всъщност философията на този данък? Да, точно така. Той е насочен към българския бизнес. Идеята на този данък е всеки да декларира каква част от активите си, които са купени през фирмата, се използват за лично ползване. И ако се ползват за лично ползване, какъв данък или каква част от ДДС-то трябва да бъде приспаднато от държавата и да не се ползва данъчния кредит. Това значи, давам пример, ако сте си взели кола, но я ползвате само за лично ползване, но сте купили през своята фирма, вие не би трябвало да ползвате ДДС-то на тази кола и всичко останало свързано с този актив. Всички разходи, които минават, не би трябвало да ползвате данъчен кредит за тях. Добре, господин Велев, това рестрикция ли е към бизнеса или нещо, което всъщност е полезно? Всъщност не става дума за нещо ново, а става дума за опит за уреждане на начина, по който един такъв данък да се определя и събира. Крайното потребление се облага с ДДС и когато в една фирма даден актив се ползва и за служебни, и за лични цели, тази част, която е за лични цели, е крайно потребление, тя трябва да се обложи с ДДС. Тук няма различие, няма нищо ново. Новото е в това, че с една поправка в закона всъщност за данък добавена стойност се определя от кога трябва да започне да се отчита това. 15 дни след настъпване на данъчно събитие трябва да се изготви протокол, в който да се определи ако има такава част от ползване на актив за лични цели и съответно той да бъде обложен с месечните документи, които се изготвят за администриране на данък добавена стойност. Всъщност от тук идва и различието в сроковете, в крайните срокове, но според наши консултанти, ако има такова ползване на служебен актив за лични цели през месец януари, протоколът трябва да се изготви до 15 февруари, което се описва в дневниците за месец февруари и се декларира през месец март. Тоест за нас срока не е този, който е посочен като краен. Разбира се, може и изпреварващо да се направи. Няма пречка за това. Откъде идва проблема и защо изобщо сега разговаряме на тая тема? Всъщност проблема идва от там, че в закона не е добре уредено, не е изчерпателно уредено как се събира този данък, изобщо процедурата. Нито в закона, нито в правилниците. И излезе едно указание на НАП, което е от 17 страници, в което се опитва изпълнителният директор на НАП всъщност да доразпише, доуреди това, което не е уредено в законите. Трябва веднага да се каже, че указанието не е нормативен акт. Той има сила на указание към служителите на НАП, но той не може да дописва закона. И от нашите притеснения и опасения са, че ще се създават се предпоставки за неравно третиране, което е
по-съществено и много важно, за прекомерна административна тежест за документиране на такива случаи, ако такива случаи има. Тоест, би следвало да се започне да се води счетоводство не само на предприятието, а на всеки актив по-отделно, ако такъв актив се ползва и за лични цели. Това възможно ли е? Това изисква в пъти повече счетоводна работа, от която всъщност не произвеждаме повече добавена стойност, не създаваме повече блага. Това е една прекомерна административна тежест. Ето защо ние, 4-те работодателски организации, направихме редица предложения за изход от ситуацията. Първото от тях беше да се спре действието на тези указания до уреждането в закона на тази материя. Тъй като 12-месечен е срока, в който се начислява и плаща този данък добавена стойност. Няма никакъв проблем данъка дължим за месец януари да се определи, внесе, начисли с по-късна дата за цялата година. И всъщност това е нашето предложение. А да се използва времето, за да се уреди в закона ред, по който това да става лесно, просто за администриране и еднозначно, да не позволява двойно третиране и да не е свързано с прекомерна административна тежест. Добре, но да се върнем на това. Каква е основната идея на този данък? Да не се плаща ДДС с парите на данъкоплатците. Един вид да не се връща ДДС с парите на данъкоплатците, когато се използва за лични цели. Идеята е да се обложи крайното потребление. Както всеки гражданин, когато си купува една стока, той в нейната цена е включен 20% ДДС. Той не връща обратно част от това ДДС. Така и във фирмите, служебните активи, ако се ползват за лични цели, би следвало разходите, които са с ДДС, да са с ДДС върху тези активи. И при покупката на самия актив ДДС да не се възстановява за тази част, която се ползва за лични цели. Това е безспорно и справедливо. Въпросът е в обективната оценка. Никой не може да даде обективна оценка колко лично време се ползва един актив. Затова ние в парламента, когато обсъждахме темата, предложихме, например, да има 3 ставки. Да са фиксирани, да има 10%, да има 20%, да има 30%. И всеки един предприемач да реши коя ставка се доближава най-близко до неговото лично ползване, ако има такова, защото може да няма такова, и да декларира този факт. Много е проблемно и предприемача да определи и самия бизнес. Аз даже вчера си мислех, че кой най-обективно и най-близко може да го определи. Знаете ли кой е това? Това са жените на предприемачите. Защото те знаят кога всъщност техните мъже липсват, защото са на работа непрекъснато, кога по време на уикенда или докато си почиват, работят на лаптопа си, водят конферентни разговори и всъщност този данък уикенд, всичко, което започва с данък, не е добро за бизнес. За да има един добър бизнес, работещ бизнес, който да произвежда работни места, да произвежда икономика, този бизнес трябва да има по-малко държава в него. А с това нещо и с тези указания, които те трябва да се спрат моментално указанията, да бъдат отменени до изчистване на самата ситуация, защото те първо затормозяват самия бизнес и дават и предпоставки за корупция. Защото когато нямаш обективни правила, които да следваш, ти ще разчиташ на субективното мнение на някого. И това дава предпоставки за корупция. За мен е даже едно отклонение, само тук ще ми позволите, до 2-3 седмици ние внасяме антикорупционния закон. Който точно с такива неща трябва да се бори. Добре, към края ще си поговорим и на политически теми. Въпросът тук е дали в крайна сметка, понеже дадохте много хубав пример с жените, дали жените пък не си организират някакви работни посещения, които пък да минават през фирмата, за да бъде върнато ДДС. Тук трябва да се каже много ясно. Данъците трябва да се плащат и злоупотреби с ДДС не се толерират по никакъв начин. Да, има такива случаи, когато, например, някой закупи лаптоп за член от семейството през фирмата си, за да усвои ДДС-то. Това не е редно. Трябва да бъде деклариран, ако има лично ползване. Това е европейската директива. Това се прави в цяла Европа. Но трябва да бъде много ясно регламентирано. Не може да се оставя на субективното мнение и
предприемачите трябва да отделят такова огромно мнение, трябва да върви счетоводител с тях до всеки актив, за да може да следи колко е личното ползване и колко е фирменото ползване. Защото в случая има и съпругите на бизнесмените карат хубави бутикови коли, които също са през фирмата и си използват чат-пат за служебни... Във всички случаи, ако има злоупотреба по някакъв начин с ДДС, трябва да се вземат мерки. Но аз говоря за малки и среден бизнес. Това е бизнеса и предприемачите, които те дишат, работят, живеят своя бизнес. Това пък е другата пречка. Хората, които пък не искат да се регистрират по ДДС, са на границата, за да не бъдат обложени. Вие знаете, даже ние имаме едно от предложенията, които в момента се надявам да бъде обсъдено и да влезе в този меморандум, който подписваме следващата седмица с ГЕРБ, е увеличаване прага на ДДС, задължителната регистрация. Защото в момента много бизнеси, например, които в момента прагът е 50 хиляди, но те, да кажем, имат 60 хиляди и не искат да се регистрират, тези 10 хиляди се опитват да ги скрият по някакъв начин. Или правят две фирми, което утежнява и бизнеса, и счетоводството, и всичко останало. Но за мен самият данък уикенд просто трябва да бъде регламентиран много ясно и да не тормози бизнеса. Бизнесът трябва да бъде оставен да работи. Вижте, ние предлагаме такава промяна в законодателството и вчера имаше и на работно равнище експертна среща в НАП, като че ли нямаме различия в това отношение с НАП, да се уреди в закона две възможности и съответно предприемачи да има свободата да избере. Едната е строго определена пропорция, ако се ползва активи за лични нужди, в някакво съотношение. 80, 20, 70, 30. Това може да бъде по класове активи. За недвижими имоти и така, за автомобили по друг начин. Предлагаме също, ако предприемач смята, че това съотношение не отговаря на неговия случай, да си води счетоводство. Тогава това е негов избор, нека да си назначи още един счетоводител, да върви, да хронометрира или да пише пътни листа, или да изчислява и да доказва. Да имат тези две възможности, тези две опции. И в двата случая да има обаче праг на съществено, защото за всяка химикалка и кламер не е нужно това да се прави очевидно. Разходите за администриране или за контрол, събиране на такъв данък ще са много повече от приходите и това не е ефективно. Всъщност и за това има съгласие в НАП, но това не е записано в закона и до толкова не е записано в закона, то може да бъде използвано недобросъвестно. Никой не може да ми гарантира, че измежду хилядите служители на НАП няма да се намерят такива, които да злоупотребят с това. Както никой не може да ми гарантира, че няма нито един некорумпиран или корумпиран катаджия, както искате така разберете този лапсус. Затова ние искаме и НАП също иска да се уреди в закона и да бъде еднозначно и просто за администриране, което ще е пък просто и за контролиране от тях. Тук имаме съгласие. Но докато това не стане, всъщност, моят настойчив съвет е никакви активи за лично ползване служебни да не се ползват лично за служебни активи, защото освен този данък, който е 20% възстановяване в тази си част, всъщност ако е ползван за лични цели този актив, това е допълнителен доход за това лице. Той трябва да бъде обложен с данък доходи физическо лице, 10% и с над 30% осигуровки, както всички доходи са облагани. Всеки трябва да се го декларира в декларацията. Нещо повече, това не е и разход за фирмата, може би, и тогава трябва да се обложи с корпоративен данък. И така, всъщност данъците върху това ползване на служебен актив за лични цели не са 20, а стават 65. Ама те не са платени за минали периоди. Значи трябва да се платят двойно. И с лихвите. И може би стават 130% тези данъци. Тоест в никакъв случай не трябва, докато законово ясно не се уреди тази материя, да се ползват активи служебни за лични цели. Това е нашия съвет и препоръка. Също така, очевидно, трябва да се побърза с това законово уреждане, както е направено в повечето страни в Европейския съюз. Нашето проучване на добрите практики се водят до точно такова решение. Строго определена пропорция и никой не се занимава с счетоводство и с допълнителни непродуктивни такива административни разходи. В крайна сметка, този данък е направен да следи дейността на тези 250 хиляди фирми, които са регистрирани по ДДС и НАП да осъществява контрол
Нали? Това е основната Това е идея. относим към ДДС регистрираните фирми, тези от порядъка на 250 хиляди фирми. Проблемът е субективното и обективната оценка. Идвате и казвате, аз ползвам 10%. И то казвам, не ползвате 10%. Нито вие може да докажете, че ползвате 10%, нито другата страна може НАП да докаже, че ползвате 10%. Просто е много субективна материя. Аз исках да кажа и във връзка с тази стойност, която се предлага от 50 хиляди. Ние в парламента обсъждахме и бяхме предложили от Реформаторския блок тази стойност да е 35 хиляди. Проблема е, че с колегите от ГЕРБ те бяха предложили стойност от 700 лева и така имахме доста голяма... Да, след това се дигна на 5000, точно така, но със сигурност трябва да има такъв лимит. И този лимит трябва да просто да е по-висок, за да не се тормози фирмата. Представете си, колкото е по-нисък, толкова по-такива малки активи влизат в него и трябва да се следи това нещо. Според мен недвижимите имоти и колите са едно от основните, така да се каже, активи, които би трябвало да се следят. И като се сложи един праг такъв, който е, да кажем, 30, 40, 50 хиляди, той би покрил по-малките активи, ще бъдат изключени от... Всъщност, това са двете възможности. Или да се сложи праг, или да се опишат изчерпателно класове активи, за които това да се прилага. Защото и сега нагласата в НАП е това да се следи недвижими имоти, коли, яхти и самолети. Тези 4 класа активи. Не телефони, лаптопи и същото време точно се окаже, че Данък Уикенд е един лош ремейк на Данък Лукс, който така или иначе не успя да просъществува. Не, тук говорим за лично ползване, когато се използва ДДС в случая. В цяла Европа се използва това като практика. Те са дадени редица примери. Примерно бизнеса ползва. Но исках да отбележа, че в момента ти трябва да подадеш декларация какво ти е личното ползване или ако не ползваш. А би трябвало да е обратното, само ако ползваш да подаваш такава декларация. Защото това е както с личните данъци. Ако имам да декларирам нещо, аз пускам данъчна декларация. Ако нямам, не пускам данъчна декларация. Представете се всички български граждани да ходят и да казват, аз тази година нямам данъци и нямам какво да декларирам. Така че аз разбирам защо е обърната тук тази логика, но тя не е правилна и по този начин се тормози бизнес. Нали разбирате, че бизнес се казва, ние правиме нашата дейност 24/7, защото трябва да плащаме данък уикенд. Нали? Точно така. Особено малките и средните предприятия, предприемачите, които са семейния бизнес, където цялото семейство се включва, даже може да е собствено само на един човек, но цялото семейство се включва в бизнеса да помага по някакъв начин. Затова тук говорим за обективна оценка и субективна оценка. Всъщност има много въпроси. Транспортирането от дома до работата... Да, това пък също е язва. Тук колегите попитаха, когато една служебна кола взима един държавен служител от дома и го кара в министерството или в парламента, това личен доход на този държавен служител ли? Трябва ли да се обложи с 10% разходите за този транспорт? Виждате, много неясноти. Много казуси има такива, които... Служебните автомобили, които са 5-местни, леките коли, всъщност те не ползват данъчен кредит, а се използват за служебни цели. Това пък е в обратна посока несправедливост. Ползване на лични лаптопи и лични GSM за служебни цели не ползват данъчен кредит. Тоест трябва да... Очевидно най-доброто решение не е доброто решение. Доброто решение е простото за администриране и горе-долу справедливо. Както казахте вие, допълнително счетоводство. Това е общо взето явно идеята да има още един счетоводител, който пък да следи всичките тия неща. Защото иначе това... То не е само доследено, но обективно да знаеш. Ето примера, който ви дадах през уикенда си ползвате лаптопа или колата, която имате среща с клиент или конферентен разговор, ако не дай се Боже и телефоните подпанат в този обсек. Разбирате, има толкова много лапсуси и затова бизнесът се тревожи за това нещо, защото когато се прави с едно указание, което, както каза господин Велев, това не е нормативен акт, това е притеснително, защото тогава само НАП решава по какъв начин той третира тези случаи, но те не са разгледани всички казуси. И тогава вече, когато стигнеш до конкретния казус, ти трябва да разчиташ на милостта на администратора, който е срещу тебе, по какъв начин той ще го погледне, а бизнесът не работи по този начин. Той трябва да бъде оставен да прави бизнес, държавата трябва да се отдалечи колкото се може по-далече от този процес, за да имаме силен бизнес. И да имаме онези заветни 4,5% в края на годината. Или повече. Или повече, да. Защо не? Защо не? Повече винаги можем да си пожелаем. Добре, последно по тази тема от господин Велев. Мислите ли, че този данък ще сработи и в крайна сметка ще бъде справедливо данъчното облагане?
Да, ние имаме съгласие на работно равнище, ще продължим разговорите. Според нас трябва в закона да се уреди изчерпателно материята и да няма възможности за двойно третиране, различно третиране при изпълнението на данъка. Това е практика в Европейския съюз, няма причини да не се въведе и у нас. Добре, малко политически въпроси в блиц разговор с господин Настимир Ананиев. Реформаторския блок плаши с избори, ако пак не мине антикорупционния закон. До 2-3 седмици мисля, че се подготвя неговото внасяне. Всъщност това доколко е реално и възможно? Този път закона да минеш. Имате ли подкрепата на ГЕРБ и на другите коалиционни партньори? Ние имахме подкрепата на ГЕРБ и при първото гласуване. Да, става въпрос на другите, на Патриотичния фронт, на АБВ. В момента се обсъжда с парламентарните групи различните компоненти на антикорупционния закон. Той е ключов и много... Знаете, че непрекъснато и вие, журналисти, и не само наши избиратели са писали добре къде е лимита, който може да се понесе. Ние затова слагаме срок от 6 месеца в меморандума, който се подписва следващата седмица с конкретните реформи, които ние искаме да изведеме пред скоби, които искаме да се случат. И антикорупционният закон е ключов. И затова ние решихме, че корупцията е един от огромните проблеми навсякъде. Той е в абсолютно всички системи. От съдебната до здравеопазване, до образование, навсякъде имаме проблем с корупцията. И затова антикорупционният закон е всъщност нашата граница, която ако той не бъде прият, това значи, че този парламент не желае да приеме, че корупцията е проблем и че ние трябва да предприемем някакви стъпки да се бориме срещу корупцията. И за това вчера на изпълнителен съвет на Реформаторския блок се взе това решение, че антикорупционният закон е ключов за нас и ако той не бъде приет, ние ще трябва да излеземе в опозиция. Доколкото разбираме, направените промени са още по-мащабни. Става въпрос за повече рестрикция, става въпрос в промените в сегашния вариант на закона. Съгласете се, че ако ще правим нещо проформа, първо ще се види директно, че е проформа и второ, много бързо ще се види, че няма да работи. Идеята е да има един орган, който е работещ и който си върши работата. Хората имат чувство за несправедливост, която е около тях. Ние трябва да върнем това чувство за справедливост. Знаете, че всички знакови случаи, които в съда са били последните, да кажем, и 10, 15, 20 години, няма знакови фигури, които са осъдени, особено във висшия ешелон на местна, на изпълнителна власт, на законодателна власт и ние трябва да покажем, че имаме желание за борба с корупцията. Това става чрез работещ закон, който по-дълбоко и по-аналитично разследва и се фокусира върху тези 10 000 човека, които са висши ешелон. Обаче критиката е, че имаме много антикорупционни органи, но пък всъщност нивото на корупция въобще не е ограничено. Ние сега ги събираме в един. Знаете точно какво е предложението всъщност. Тези органи, тези аналитични звена да се съберат в един и да правят тези проверки много по-задълбочено. Давам един пример. До момента, ако вие карате Бентли и сте декларирали във вашата декларация, че го имате от приятел, те казват, да, той не го е купил със собствени средства, няма да разследваме него и до тук спира това нещо. Но сега ние ще отидем и ще проверим приятели откъде има пари. Ако той ги е взел от някъде, откъде ги е взел. Трябва да има тази аналитичност, да се проверяват. Ето това, което сега в момента също е актуално. Знаете, от колегите от АБВ, които не са декларирали 17 човека в Сметна палата, имат проблеми и са изпуснали някои от своите имущества да ги декларират. Те моментално ще попаднат в проверката и ще се провери защо не са декларирали този имот, обвиненията тази са вила. взаимни. Румен Петков... Не, то не са взаимни. Това е публична информация, която може да се влезе и да се види кой има в Сметната палата. Се излиза доклад, който казва, че ти си пропуснал да декларираш нещо в имотната си декларация. Предполагам, че всеки един българин знае какво притежава, нали, като коли, като имущество, вили, яхти, каквото и да е.
и как може да изпуснеш ти, или имаш прекалено много, да кажем имаш 200 имота и си изпуснал един или двама, но ще ми е странно 17 от управителния съвет на АБВ да имат по 200 имота и да си изпуснали по един-двама. Добре, на финала на разговора искам да ви прочета една извадка от анализ във вестника 24 часа. Вижда ли Костов Радан Кънев, като се погледне в огледалото? Ученикът спазва най-важният урок на учителя. Стане ли напечено бягай. Още в анализа се казва, че с този анонс и суровака предколедно Радан Кънев и свой и чужди. И другото, което е по-интересно е, че с други думи още един бутиков десен проект, който се ражда съвсем по модела на създадената от Иван Костов партия Демократи за силна България и вероятно ще завърши като нея. Мислите ли, че този десен проект ще има някаква реализация извън реформаторския блок? Вижте, говори се за десен проект, но никой не го вижда. Десен проект трябва да се прави с десни партии. Десните партии са в реформаторския блок. Ако Радан Кънев иска да прави десен проект с ляви формации, това вече е друг въпрос. Въпросът е, че тук става въпрос за политически клубове, отново за граждански съвет, нещо по модела на Саркози. Аз ще ви кажа, всъщност Радан Кънев се опитва да фокусира, се опитва да имитира реформаторския блок, като през устава на ДСБ иска да промени устава на ДСБ. Но тук трябва да се каже много ясно. Аз обикалям цялата страна непрекъснато. Вчера бяхте в Смолян. Вчера бях в Смолян, миналата седмица бях в Добрич. На тези места структурите на ДСБ искат да останат в реформаторския блок. Те не искат да напускат самия блок, защото те виждат, че блока работи. На 3 избори блока се представи много добре, макар че преди всеки такъв избор не се предричаше разпад, неминаване на граница и всякакви други неща, но блока показва, че може да се консолидира и избирателя очаква това нещо от самия реформаторски блок. Така че от тази гледна точка за мен консолидацията на блока е много важна. Сега господин Кънев, ако е решил, че за мен беше грешка това, което той направи след оставката на Христо Иванов, защото това не се прави еднолично. Това се прави след обсъждане с всички партньори. Когато си в партньорство, когато си в коалиция, ти трябва да се съобразяваш със своите партньори. Не можеш еднолично да взимаш решение и да караш всички да следват това решение. Независимо дали е правилно или не. Това не го обсъждаме. Обсъждаме начина, по който се случват нещата. Аз мисля, че ние сега от реформаторския блок показваме, че този кабинет може да е реформаторски. Това, разбира се, зависи от колегите от ГЕРБ, тъй като първата година от управлението ние фокусирахме всичко върху конституционната реформа. Съгласете се с мен. Вижда се, че вие ще бъдете ускорителя. Друга е темата, доколко ГЕРБ ще се съгласи с реформите. Затова подписваме този меморандум следващата седмица. Там ще бъде много ясно върху какво сме се съгласили, с какви срокове. Така че това значи, че двете основни политически сили, които подкрепят този кабинет, те застават точно за тези реформи и ги извеждат пред скоби и казват, ние ще работим за ускоряване върху тези конкретни неща. Административна реформа, енергетиката, изборното законодателство, здравеопазване, образование. Това са все ключови теми за нас. Разбира се, съдебната реформа, продължението, защото сега имаме закона за съдебната власт и процесуалните закони, които можем да си ги приемаме с обикновено мнозинство от 121 депутата, което управляващото мнозинство има. Не е както Конституцията, трябва да се търсят широки мнозинства, тъй като ти трябват 160-180 гласа. Сега всичко зависи от този кабинет и управляващото мнозинство. Има ли желание за реформи или не? Добре, в крайна сметка не се притеснявате, че Радан Кънев ще повлияе на реформаторския блок и ще дръпне от избирателите. Знаете, че март месец те имат, Демократи за силна България имат конгрес, на който трябва да се вземе решение първо по предложенията по устава им, който аз не виждам някакъв проблем в това. Те просто решават да копират формулата на реформаторския блок, да вкарат граждански съвет в собствената си структура, което аз не виждам някакъв проблем. Въпросът е, че те трябва да решат остават ли в реформаторския блок. И доколкото разбирам, повечето структури искат оставане в реформаторския блок. Има в ръководството хора като господин Кънев и няколко други, които не желаят това да се случи, но аз не виждам алтернативата. Извън парламента имаме
знаете, Светли Витков и Татяна Дончева. Така че господин Кънев, може би, които са минали 1%. Може би трябва да се избира между тях двамата, но не мисля, че избирателя на ДСБ и членовете на ДСБ ще бъдат щастливи с този избор. Добре, благодаря ви за този анализ. Ние да отидем към страницата в Фейсбук, защото поне си поговорихме за данък уикенд. Да видим с какво се здоби Лео Меси. Меси си купи Ферари за 32 милиона евро. В медиите плъзна предложение, че Лионел Меси е купил Ферари за 32 милиона лева и в търга асът на Барселона надплатил Кристиано Роналдо. Няма потвърждение, а и купувачът е действал чрез посредник, който също така остава анонимен. Моделът на Ферарито е 335 и от 1957 година. Ето така изглежда Ферарито. Не е с емблематичният номер 10, но и номер 8 също върши работа. Както се казва, няма да върне Меси Ферарито. Както разбрахте, 32 милиона долара се е бръкнал за него и отново е надцакал Кристиано Роналдо.